Долината на тракийските владетели се намира на територията на община Казанлък, в подножието на Стара планина, с най-много забележителни свидетелства за неповторимостта на тракийската култура. Археокомплекс Долината на тракийските царе е първият по рода си, който представя и развива тракийската култура и изкуство. Комплексът разполага с зали, в които може да се видят отрязъци от тракийската култура. Също така той има своите къщи за настаняване, които са в тракийски стил, както и тракийски ресторант, който ще посреща своите гости. Холограмен екскурзовод ще приветства всеки турист, дошъл да види комплекса и влизайки в този атракцион, 3D виртуална реалност ще принесе пък туристите в културата на траките. Само в този комплекс може да се види единственият по рода си макет, пресъздаващ напълно архитектурата на древната столица на одриския цар Севт III – Севтополис. Това е бил центърът на един от най-значимите тракийски владетели Севт III. И въпреки че е съществувал по-малко от 40 години на практика, малко повече от едно поколение, благодарение на своето градоустройство демонстрира един от заближителните образци на тракийското майсторство, изобщо на тракийската цивилизация. От десетилетия руините на Севтополис се намират под водите на един от най-големите язовири у нас, именно язовир Копринка. Заради това този макет, пресъздаден, разбира се, и с научна експертиза, демонстрира по един разбираем, абсолютно разбираем и лесно схващащ се начин постиженията на тракийското градоустройство. В непосредствена близост до комплекса се намират тракийските гробници Грифони, Хелвеция, Голяма косматка, Оструша и Шушманец. Това превръща археокомплекса в предпочитано място за всички туристи, които искат да получат информация и насоки за последователно посещение на тракийските гробници.